Тая ротация е важна. Тая ротация дига пръчката. Е тая обратната ротация. Тук ръката къде? Тук. До тук. Пък. И след това там. Върви там по търси вектор. Това работи хоризонтално върви възходящо. Важно е, че аз се стигам тази пръчка. Няма и тази ротация да е. Дори да се наклоня. Няма тази ротация. Накланям се, уж всичко супер. Там почва да се даде ротацията. И там колко може да се наклоня човек, там може да се получи. Пак върхът ли. Това също. И там колко трябва и колко да го понесе.